Можеш да си плащаш данъците директно в биткоин. Днеска, това вече е реалност. Можеш да започнеш биткоин бизнес, който автоматично е покрит от AML, KYC регулациите. Ако гугълнем Проспера, не, как се казва, аз мисля, че е до Португалия, Проспера, къде е Проспера? Чакай, Проспера, локейшн, ще напиша Google. Не бе, о май год, country, но то точно това, че мисля, че е държава, ми нещо друго беше. Проспера, може би се чете. Ми е не можа да го намеря, ма няма че, сега не искам да губя, допълнително време, но не мисля, че в кръв си остро там нещо излезе, но е точно определена локация, автономна такава, както така.